степени. Но обратно го закачи на малко. Дай да го обърнеш. Ето така, хоп. Днес сме с майката на Алекс, който е на 4 години и преди около седмица за 4 часа му направихме 9 зъба. Бихте ли ни казали какъв е повода да ни потърсите? Ами повода беше, че той след първото му посещение при стоматолог, след това категорично отказа да се работи по неговата уста и неговите зъби. Направихме 3 опита през няколко месеца във времето, като с идеята да забрави и да се разсея, но той така и не пожела повече да му се работи в устата. И стигнахме момент, в който потърсихме алтернативен вариант, защото здравето е преди всичко. Как решихте и как взехте решението да го дадете по медицински сон? Нашият личен стоматолог, който ни е приятел от на 10 години, просто стигнахме етапа и казах, трябва да дадеш някакъв съвет и някаква насока. И той ни посъветва, че това е най-добрата опция. И съответно клиниката, която препоръча, беше тази. Как се чувства Алекс след направата на зъбите? Много добре. След като се прибрахме след 4-часовия медикаментозен сън, в рамките на час и половина-два се беше възстановил напълно, което ни изуми наистина. И той се чувства много добре. Сме щастливи, че попаднахме тук в тези ръце на тези прекрасни специалисти. И след един месец отново ще се видим с Алекс.